Ето така, виждаме, вече сме в нашия акаунт, който, нали, ето тук съм с моя любимия бролер Пайпър. Отиваме на бролерите и цъкаме на първият бролер, който е Емс. Аз нямам много скинове на Емс, не са да си купувам. Преминаваме към Уилоу, на която имам този гаджет, на който тя може да се потапя в блатото. Следва Джеси, на която ми е на 7 пауър. Имам този супер сладък скин на Джеси, който е Съмър Джеси. Имам този гаджет, който е Спарк Пук, много як гаджет на Джеси. Преминаваме към Пайпър, на която все още нямам скинове, защото тя ми е най-новия герой. И всъщност тя ми е любимия герой Brawl Stars плюс Биби. И в някои други клипчета ще ви показвам другите ми акаунти. Преминаваме към Пени, на която имам този супер сладък скин Бъни Пени. И имам този пин на Пени. Ето го къде е легендарния пин на Пени. Може да го доближа, за да го видите. Имам двата гаджета на Пени. Преминаваме към Ел Примо, на който имам Елрудо Примо. Аз всъщност имам Hyper Charge на Ел Примо, но не съм си го апгрейднала до 11 тир. Имам Елрудо Примо, който изглежда супер добре, на мен много ме кефи. Имам също и този скин на Ел Примо, който е много хубав. Мисля, че ми е любимия скин на Примо, който е от по-тези нескъпите. Преминаваме към Шели, когато имам този най-хубавия скин на Шели, поне според мен, Стейлър Шели. Ето го. Имам също Бандита Шели, който изглежда много добре и наистина е много интересен. И имам Шериф Шели, скин, който копира Anniversary скиновете, но все пак е много също добре. Визията ме кефи със сигурност, не е лош, да, и пистолета не е лош. И имам пина на Стейлър Шели, ето тук може да го видите, или ето тук. Имам и този Legendary пин на Шели, който е на Шериф Шели. И преминаваме към Джаки, на която имам конструктор Джаки. Риски много ме кефи, защото шапката е много интересна и всичко просто е много интересно. Следващият герой е Нита. На Нита имам панда Нита, който скин много ме кефи, защото аз обожавам по принцип панди. Много сладък скин, много сладко. Ето това златно, тази златна лапичка. И Брус изглежда много сладък. Следва Барли, на който имам Голдън Барли. Той скин на Барли изглежда много добре, защото по принцип Барли няма много скъпи скинове. Но този е само 29 джемов скин. Според мен си струва, не е лош. Ето това тук. Тези златни работи много ме кефят. Нищо, че е 29 джемов. Преминаваме към един много мой любим бролер, който ми се падна. Това е Джанет. Имам този гаджет, Drop the Bass, който просто аз се го взех, защото исках да го пробвам.
Имам Щитъгир и Damage Dealer имам. Този. Имам и Star Power, който аз не съм си го купувала, а ми се падна. Той е вокал Warm Up. По принцип Пайпър ми е любимия бролер в играта, плюс един друг бролер. Но Джанет е една от моите втори любими герои. Минаваме към Поко, който му пуснаха Hyper Charge. Много странно. По принцип Поко ми е много странно да има Hyper Charge, но аз нямам скинове на Поко. Това е малко жалко, но все пак не може винаги да имаш скинове. Преминаваме към Бул, който също нямам скинове, защото той не е много силен бролер. Но ако си го апгрейднал и ако имаш поне Hyper Charge, може да убие много хора. Тук отиваме при Colt, който имам Rockstar Colt. Изглежда супер добре. В принцип има нова революция в Brawl Stars, просто всичко стана наопаки. Този скин на Colt е супер добър. Мисля, че той ми харесва повече от това Colt. Имам Чарли. И не ми стигнаха парите да й купя ето този гаджет, защото този не ми харесва. Искам този. За Спайдис. И на мен Чарли ми се падна, защото е супер яка. Аз Пайпър си я купих джемове, защото да, Роза ми е най-новия бролер, плюс Би. Да, Роза е много интересна, аз не съм играла с него, защото тя ми е нова. Тя има много интересни скинове. Много интересни скинове има Роса, като най-любимият от тях мисля, че ми е този. Той е много интересен. И много интересни неща има по него. Последният герой 8-bit, който не е лош бролер, но аз нямам скинове на него. Карл също нямам скинове. Той е много малък бролер. Всъщност не е много силен, но пак става за нещо. Ето втория му бролер Би, който е много сладка. Съм играла с нея, защото ми е нова. Ето тази сърдита пчеличка просто. И това бяха бролерите, които ще разглеждаме. И ето и Пайпър, която ни гледа тук спокойно, а не на ранкт. Така. Все пак много благодаря, че гледахте това видео, където разглеждаме моят акаунт в Brawl Stars. И все пак моля да се абонирате за канала и дадете поне един лайк. И в други видеа ще пускам и някои други акаунти в Brawl Stars. До другия видеоклип. Чао!